Господин Стоев, 50-та поредна загуба за Левски, отпадане от турнира за Купата на България. Вашия коментар? Е, отпаднали сме. Ние всяка година, рано или късно, отпадаме. Това не е най-важното. 50-та загуба. Сега не знам дали сте 50. Аз съм ги борил до 45-6. Щом вие казвате. Добре. Ще видим май месец кой ще вземе купата. Малко вероятно сме ние, защото вече сме отпаднали. И така. За пореден път получавате голове, след като сте с човек повече. Как ще коментирате? Не сме ли с човек повече? Аз нарочно вкарах тъмбала да издръвна нещата, да има ферплей, да сме останали ние с 10 човека. Пуснах го нашия дърводелец отпред. Всички го видяхте. И така, и двата отбора бехме с по 10 човека. И това е. И карах 3 бързи гола и това е. Какво правиш сега? Какво да очакваме от Левски през зимата? Какво очакваме? В принцип аз очаквах, ще да има някакво коледно парти, ще да има, ама нещо май. И там нещо май се разпредяха нещата, защото си го кажем честно, усрахме се тук сега. Поусрали, няма парти, имаше дерби колички, поръчани. Знаете как е, но сега явно имаше пиле с тъчки и всичко, няма сега нищо. Това е сега, продължаваме. Купуваме Влади Гаджев, ще отговаря за трансферите. В 20-30 отбора ще премине и самия той. Боби Краев. Той задължително минава в Ман Сити, в Юве или Брехичо отива в Арсенал. И това са нещата около нас. Продължаваме с останалите бастуни пролета и това е. Благодаря ви, господин Стоев. Добре, чуваме се.